ПИВ. Тяхната приказка е вечна. Музиката им вълнува и оставя следи. Думите са тяхната сила и ще останат завинаги. Очаквайте група ПИВ на сцената на Варна Рок Адвенчър на 8 август, Аспарухов парк. Здравейте! Ние сме група ПИВ и на 8 август ви очакваме на Варна Рок Адвенчър. Здравейте! Аз съм Ерсин от група Джереми. Тази година отново ще имам честта да се кача на сцената на Варна Рок Адвенчър, но не с моята банда, а с емблематичната група ПИВ. Фестивалът се провежда в подкрепа на онкоболни деца от болница Света Марина във Варна. Тази година входът отново ще е свободен, а на сцената на 7, 8, 9 и 10 август ще се качат невероятни рок-н-рол музиканти. Варна Рок Адвенчър. Бъди тук! Бъди рок!